повече идва върху нас, толкова повече облегчаваме страданията на нашите деца. Тоест, това е невероятен подвиг. И тук има едно голямо объркване. Много държа да го осъзнаем тази вечер всички, че много често хората казват, такъв добър човек, пък само лоши работи му се случват. Бог няма или нещо, което живота не е справедлив. Ами да, той може да ги смели. Той може да ги трансформира. Кой да може? Он да че вземе пушката и ще направи нова карма и после ще продължаваме в този кръг да се въртим още 20 века. Не, ще го качат на неговите рамене, защото може да носи, защото се е доказал, че има яки клещи. Ще го качат на вашите рамене, на нашите. Защото сме тук, защото осъзнаваме тия неща. Защото вече не е достатъчно да искаме и да се молим и да медитираме за едно по-добро бъдеще, да дойде някак си отгоре с парашут, някой да ни го донесе. А осъзнаваме, че това ще стане с нашата пряка намеса и участие. Пряко участие. Близка връзка с природата. Изчистване на храма, в който живее тази душа. Живот съгласно природните. Не може да седиш 15 часа в медитация, но той ще блокира всичко това. Ти имаш нужда от чист въздух, имаш нужда от движение, от чиста храна, от позитивни мисли, от позитивна нагласа, от приемане, от смирение, от търпение, а търпимост към останалите. Добре, ти си отишъл в 4-ти клас, 5-ти. Ами он дето е в детската градина и прави глупости, какво да го бием, колко да го бием? Нич той вече стана натъпан. От всякъде го бият. Някой трябва да му каже, няма нищо, бе, колкото си сгрешил, пък другия път ще го направиш по-добре. Радвай се, че можело да бъде още по-лошо.